Добре дошли в новия клип. Да, знам, че вчера се видяхме и ви направих малък апдейт. Да, за днес пак имаме апдейт. Вече съм, официално съм 8 левел. Както се вижда. Тук, както виждате, имам нови карти на шопа, офертите за китайската нова година и офертата ми от 7 арена, която май е за 2 пъти. Тук също имам честове, джемове и готно. Това не е интересно. Да. В този клип ще ви покажа какво ми се пада вчера от 7 арена. А именно Royal Giant, който от един турнамент. Такъв турнамент, защото както знаете на 8 лева имате турнаменти. И от такъв класик чалендж успях да взема такова, това малко Royal Giant, колкото да си го апдейтна на втори левел. И още една карта ми тя ще е на трети. Също ми се отключиха елит барберианите. Елит барберианите. Да. Нека набързо изиграем една битка, може би тренинг камп. Защото в клип едва ли ще направя нещо на това, на седмата арена. Затова нека набързо изиграем една просто такава битка с както знаете, аз на началото така. Това си е моят бик новия. Както виждате, тук доста добра защита, но този треньор тук успя така да ме контратакува. Не! Ако се чуете това, защо го пуснах там, просто защото по погрешка. И както виждате, Lumberjack ми сега в момента ще умре, защото да. Сега тук на този тренер ще му изиграе такава защита с Wizard, докато нашият така добър приятел принцът си върши работата и както виждате принцът наистина дава резултат. Тук пускаме отново по погрешка един минион ход, но ето че Wizard да успя да оцелее и ето че взехме този треньор. Доста карти апдейтвах, за да стана такъв левел. Този левел 8, но вече това, че съм 8 левел факт. И изиграх малко турнаменти, малко е такива как се вика, Grand Challenge, Classic Challenge. Даже ако искате мога да стартираме един, но не. Или пък да го направим. Не знам. Както виждате, Classic Challenge на 12 победи ще имате 100 карти, 2000 злато, 10 Rare карти и един Epic карта, докато тук на Grand Challenge, който е 100, на 12 победи ще имате 22 000 Gold, 1100 карти и 11 Epic и 110 Rare. Но аз не искам да си таковам джемовете, да си ги хача. Това набързо ще джойнем в
в една битка. Само една. Ще направим на клип. Както казах тук. Да, ето че сме с... Играем срещу Макс от клана Royalty. Той е 8 левел, защото в тези турнаменти най-много може да сте 9 левел. Очевидно печагата има Ice Wizard. Така, сега в момента чакам нещо по-така... В момента, както виждате, въпреки че той пусна бая неща, в смисъл наистина доста неща, тук му направихме на този пич стабилна контра атака, но за съжаление този Найт уби нашият магиосник. Както виждате, аз атакувам с типичната ми атака Lumberjack. И както виждате, може би това ще му коства играта, но не. За съжаление не. Защото тук просто нямаше как да се защитя, но ще се помня да му взема една кула, в смисъл буквално след 2 удара от страна на нещо, не знам какво, в смисъл на Уизарда. Както виждате, това печагата до бая играе. Доста такива попадам, които наистина играят, явно знаят какво е турнамент, а не са като мене, защото аз съм все още слаб в тези турнаменти. Както виждате, този пич доста добре ни контрира с цел да не ни... Поради някаква странна причина нашите миньони умряха. То е малко гадно, защото... Сега тук ще ги запнем. Както виждате, печагата доста добре контрира, но ние мисля, че ще успеем да се справим с него. Не, няма да успеем да се справим с него. Както виждате, той ни води с една кула. Yes! Както виждате, той... това е много тъпо, което от негова страна, което той направи. Но аз няма му дам, както виждате, той ме би. И както виждате, имам една загуба, което автоматично означава, че нека да изиграем втора игра. Сега е хубаво да го изчакаме да видим какво той ще пусне. Така, той тръгва с принц, но аз ще го пренасоча този принц с Инферно Тауъра, но за съжаление тук твърде закъснях. Твърде много закъснях. Но както виждате, неговите елит барбеяни и принц бяха спряни. Тук той пуска Валкирия, аз сега тук ще пусна един принц. Тези ще ги запнем, защото можем. И както виждате, доста стабилен демидж нанесохме. Но сега решим да пуснем. Както виждате, този пичага очевидно има грейвярд, затова ще е хубаво да побързам с... Както виждате, и той ми взе кулата, но ето че неговите скелети победиха, не знам как. Но има как. Не, смисъл такъв, че не мога... Инферно! Както виждате, в
момента той доста лошо изигра нещата. Пак ще ги запнем тези. Оу! Това не го очаквах. Не очаквах, че той ще има и минион ход, което не е добре за нас. Fire. Виждате. Както виждате, сега тук ще пуснем едни миньони, за да ги убият тези неща. Както виждате, той доста обилно ни е затиснал, но... Оу, шит! И както виждате, пича мисля, че ще ни бие. Поради простата причина, че аз буквално сега нямам зап. Инферно. Един грейвярд. Както виждате, този пич никак не се дава лесно, доста упорито играе, но ето че всъщност може би ние тук ще загубим, защото просто те ми убиха абсолютно всички единици, които стават за защита и атаки и всичко. И както виждате тук, в момента Lumberjack с Minion Horde. Както виждате, той ни би, което е много гадно, защото аз както видяхте, направихме втора загуба. Затова може би имаме два. Нека набързо копираме този дек. Нека набързо прекопираме ето този дек. Тук ще сложим един Wizard и ето тук един Baby Dragon и ето мисля, че с този дек ще изиграем една последна игра на турнамента. Да ви кажа честно, не ми пука за джемовете. Това е на пета арена. Сега много е важно нашата скрита единица, а именно елит барберианите, да не ги показваме много. Както виждате, той едва не ми е взел кулата. Но ние, всъщност той вече ми взе кулата. Но ние ще изчакаме и ще пуснем елит барберианите ето тук и те да се разправят с това. Тук ще пуснем Lumberjack с скелети. И както виждате тук, скелетите с Rage Spell наистина помогнаха. Позволиха ни да наточим едната кула на 1500 хелт. Сега, най-вероятно този пичага, след като вече и той вече няма с какво се защитава, може би ще се премине в атака. И сега тук ще пуснем един минион хорд, естествено ако той не ги такова с торнадо. Както виждате, идеята е сега в момента да разсеяме
И ако може да убием хора. Да. Както виждате, успяхме да убием хора. Техният хогъгъгъ. Сега ще се пробваме. Както виждате, сега в момента ще се пробваме с бъмър атака. Както виждате, в момента сме в доста лошо положение. Важно е както виждате, той пушва бая неща. Но ние няма да му позволим тези неща да бъдат пушнати от негова страна. Както виждате, доста успорвана битка. Но, за съжаление, в тази битка той ще победи, защото както виждате, това е от тези идиоти. Не ми плачи! Хора, извинете, че тя се ядосвам на клип. Но просто в тези турнаменти изобщо не съм им свикнал. Както виждате, в този чест буквално нямаше нищо. Сега ще видя някой от клана дали иска френдли, може да изиграем едно френдли. Ами въпреки, че има човек, очевидно той не иска да играем. Затова може би тук ще приключим епизода. Не знам. Надявам се поръчката да ви харесва на Clash Royale. Аз да си кажа честно, доста често цъкам играта и сега турнаменти наистина ще е доста готино. Но за съжаление пак ще пуснем френдли. Някой и както виждате, тук има двама човека, т.е. има някой тук. И не знам къде е. Както виждате, това е нашия предишен клан чест. За съжаление успяваме да го съберем само на 5 от 10. Бих с джемове, бих си такова от честа, но няма. Както виждате, почвам да събирам картите от тази арена, седмата арена. Единственото, което трябва да събера са трите мушкетари, Мега Миньона, гардовете и Дарк Принца. Естествено не боим легендарките, защото както знаете, те се падат доста трудно. Знам, че по принцип не обичам много други такива епизоди, обаче сега в момента наистина не знам какво да правя, хора. Както видяхте Нека да изиграем само един тренинг кемп. Всъщност ето този 99 Дани 99, който е мой приятел.
се съгласи на Friendly Battle. Fire! Не! Както виждате, доста добра контратака. Както виждате, той доста добре ме контратакува, защото аз там нямаше какво да изиграя, но ето сега, точно сега, ще му пуснем Lumberjack с скелети. И както виждате, скелети с Rage Spell е равно на кула, която едва ли не е заминала. Както виждате в момента, той доста добре тук ми атакува двете кули. Както виждате в момента ще спрем минион хода с друг минион ход. В момента доста добре сме атакували, но той ни е атакувал по-добре. Както виждате, той доста добре ни играе. Както виждате, той не спира да пуска някакви работи, но и аз не се давам лесно. Важното е да... Както виждате, той ще ни вземе 3 коли. Поради простата причина, че да, той ми взе 3 коли. Този дани направо, в смисъл под отвратителния, предвид, че са много такива контратакуващи, смисъл нищо буквално не мога да направиш. Той, докато ти контратакува, всъщност, докато си защитава атаките, всъщност той ти бие по кулата и ти като си пускаш атаки и той ти ги защитава, разбрахте ме. Сега ще направим Lumberjack с Skeleton Army. И както виждате сега в момента скелетите не направиха нищо. Добре, важното е, че този умря. Как му се викаше? Миньоните умряха, Wizard ги изби. Охо! Така. Както виждате, той използва нещо много дебилно. Извинете за думата, обаче просто много мразя хора, които използват лайтинг. Зап! Просто нямам думи. Така както виждате хора, той направо ни съсипа, защото просто, както казах, някои хора от клана ми не ги харесвам, защото имат такива декове, дето направо могат да съсипят. Ама ще се пробвам да го взема. Въпреки че той ме води с една кола, не знам. И както виждахте, той така... Нямам контратака за това. Буквално нямам в момента контратака, а той вече те ми се сипа втора кола. Просто защото аз нямам нищо, с което да контратакувам. И сега ще има лайтинг, може би. Може би... Да, както виждате, затова не обичам хора от клана ми, които имат такова нещо, защото, както виждате, той има мирър, аз не мога на този.
хора, извинете, че губа така на камера, обаче просто много се мразя. Просто в момента съм много ядосна, защото буквално нищо не мога да му направя. Трябва да му взема 2 коли. Както виждате, той ме би. Това е, защото въпреки Охо, благодаря за елит барберените. Тук ще мога да ги вдигна на 2 левел. И още един път на 3 левел. Както сега ще му се оставим, може би. Въпреки че не искам да става епизод много дълъг. Добре. Сега в момента ще изчакаме Дани да пусне нещо и ще го защитим, така той няма да има елексир за карта. Както виждате, в момента нарочно не му пускам нищо с цел само да видя той какво ще пусне. Той ми се хили, обаче няма да пусна нищо, защото той само това чака. Много е важно в Clash Royale, ако някой да изчаквате опонентите си да пуснат. Не знам защо го правя това, обаче в момента няма да пусна нищо. Просто ще пусна едни такива тестови миньончета, че той доста добре ни контратакува. Сега в момента ще изчакаме. Както виждате, вече идва овър таймето. И сега нарочно няма да пусна нищо. Но може би той ще пусне нещо, затова ще пусна едни елит барберени. Зап, както виждате, тази скелетен армия бе така запната от мен. И сега, за да не ми убие той кулата, аз просто ще го убия. И сега буквално в момента ще си играем защити. Както виждате, той се опитва да пусне принц, но няма да успее, защото аз доста добре контратакувам. Както виждате, той използва лайтинг. Wizard.
тези ще ги запнем, да може да точно право получи, защото това е идеята. Както виждате, в момента тук ще пуснем Елит Барбарени. Както виждате, тук ще пуснем един Уизард, да ги съсипа тези миньони. Както виждате, той доста добре контра-атакува. Ако се чуете в момента каква ми е идеята ми е да пусна зап по кулата му. Както виждате, сега тук ще пусна. Както виждате, тук му запнах кулата. И ще му се смея, защото това беше наистина, както видяхте, много гадно и мазно. Това, което направих. Както видяхте, бях реквестнал Елит Барбарени. Това е всичко от мен. Надявам се клипа да ви хареса.